Здравейте, приятели! Днес съм поканил най-добрата си приятелка, като тя се казва Цвета и е на 10 години. Днес аз ще отворя Queens от Драконов път, а тя ще отвори Queens от Боровинка, да. И да видим какви късметчета ще ни се паднат. Като започваме да отваряме Queens-овете. Айде. Като малко Queens-овете са трудни за отваряне. И също така вчера не можах да направя много видеа, защото имах важни задължения, като в четвъртък беше ми се паднало да ходим на кино, а пък в четвъртък киното е намалено. Така, започваме да ги отваряме. Така, като този път успяхме да ги отворим. Така, да видим какво ни са паднали, чети. Посокчето ще се познае усмивка. То има усмивка, ама то... Я го покажем. Така, като моя късмет, който е най-скапания късмет в целия свят, е само едно yes. Като ако някой ми каже какво означава това yes, кликнете лайка и се абонирайте за моето видео. До скоро, приятели, това беше моя канал. Довиждане. Довиждане.